Припомняме, че в резултат на множество сигнали за специфична неприятна миризма, получени от граждани на зеления телефон или на 112, от регионалната инспекция по околната среда и водите извършват проверка в завода. След експертна оценка се дават предписания за незабавно спиране на експлоатацията на жалузите на предприятието, разположено в източна промишлена зона. Бе даден ход на делото с изслушване на двама свидетели, френски граждани, специалист в производството, както и на инженер-химик, експерт по замърсяването към регионалното подразделение на Екоминистерството. Очаква се съдът да се произнесе в установения от закона 30-дневен срок.